Има ли пожари? Има ли, има ли, има ли пожари? Има ли пожари? Има ли, има ли, има ли пожари? Лъжи за мен си чувала и си се чудила, така ли е, такъв ли съм? В моя кръг си се бутала и си се фукала, че аз по тебе хлътнал съм. Скандалната ти фигура те прави сигурна, че мисля как да те изям. Не си мисля, че като си пожар и палиш всеки бар, ще бъда твой пожарникар. Играеш го много влюбена, но си възбудена от всяко изкушение. За мен ти си вещ купена, надупена в помещение. Може да отказваш, може да отричаш, но за тебе аз ще съм най-най-най. Лош или добър, двете ми лица обичаш и сама ще викаш дай, дай, дай. Може да отказваш, може да отричаш, но за тебе аз ще съм най-най-най. Лош или добър, двете ми лица обичаш и сама ще викаш дай, дай, дай. Дай, дай, дай. Yeah, yeah. Дай, дай. Дай, дай, дай. Yeah, yeah. Дай, дай. Забрави за правила, ти не си била на площадката ми за игра. От теб ще взема всичко, да, което искам, да, без да имам капка вина. Слушай, батко, си малката, пази си тайната, че после да не те е срам. Без нея всичко дразни ме, нарочно прави се. Накрая с мене ще е знам. Кака ти е отракана, нахакана, върти ги всички номера. Знае на хляба мекото, курса на еврото във всяка страна. Може да отказваш, може да отричаш, но за тебе аз ще съм най-най-най. Лош или добър, двете ми лица обичаш и сама ще викаш дай, дай, дай. Може да отказваш, може да отричаш, но за тебе аз ще съм най-най-най. Лош или добър, двете ми лица обичаш и сама ще викаш дай, дай, дай. Дай, дай, дай. Yeah, yeah. Дай, дай. Дай, дай, дай. Yeah, yeah. Дай, дай. Може да отказваш, може да отричаш, но за тебе аз ще съм най-най-най. Лош или добър, двете ми лица обичаш и сама ще викаш дай, дай, дай. Може да отказваш, може да отричаш, но за тебе аз ще съм най-най-най. Лош или добър, двете ми лица обичаш и сама ще викаш дай, дай, дай. Дай, дай, дай. Има ли пожари? Има ли, има ли, има ли пожари? Има ли пожари? Има ли, има ли, има ли пожари? Дай, дай.